Здравейте, приятели на Семейна трапеза. Ето, че ние отново сме заедно. Както ви обещах, днес ще направим едно агнешко с бял сос. Затова обаче сложих първо да се завари агнешкото. И после с собствения бульон ще направим останалата част от приготовлението на това ястие агнешко с бял сос. Значи за това ще ни трябва едно яйце. Аз ще направя една порция отново. Една, две, колкото излязат вече, но едно яйце ще използвам. Ще разбия хубаво яйцето. Ще прибавим малко брашно после. Малко кисело мляко. И от собствения бульон, в който е вряло агнешкото, ще направим самия сос, който впоследствие ще видите как ще довършим. Сега вече му да сложим една супер на улица брашно. Супер на улица и половина да сложим. Разбиваме добре. Всичко трябва да стане гладка смес, знаете брашното. Сега ще го разбием добре, ще сложим и вече киселото мляко. Тая купичка смятам, че ще ми стигне. Малко повече стане соса, но това да не ме притеснява. Продължаваме да разбиваме добре. Докато се вря агнешкото, ние ще приготвим смеса за соса. Разбиваме добре, много енергично трябва да се разбие, знаете брашното, да не остане на гранули. Ето, разбихме вече брашното. Агнешко също е заварено. Готово. Сега само ще добавим към тая смес малко от бульона, в който е вряло самото агнешко. Тук може да попаднат и подправки, които сложих да врат. Да се варя нещо, да няма да го притеснява. Разбиваме пак хубаво. Никаква мазненка не сложих. Агнешкото предполага, че се пусне малко мазненка. Вече може даже да отделите съда от огъня. И да прибавим, да сложим направо тигана. Но като предварително ще добавим още бульон тук. Отново ще разбиеме. И сега пресипваме вече цялата тая смес, така приготвена, в тиганчето. Да се ври, може и в тенджерка, каквото си избирате вие. Или каквото имате под ръка. Размираме хубаво вече, да не остане по стените. Това съм го видял в баба си, разбира се. И ще проверите на гъстота как е соса. Да, нормално е. Ще отделим тенджерката нещо на топло, докато се приготви самия сос, да получи едно хубаво сгъстяване. Ето, приятели, сега вече, след като малко се подгъсти вече сосчето, можем да овкусим с малко сол, малко черен пипер. Така. Ще разбъркаме отново. И ще намалим огъня, като преценим гъстотата, за да стане по-вкусен и по-апетитен, ще добавим още малко от бульона, в който вря агнешкото. Така вече горещо с горещо става по-добре. Желателно и вие като правите този сос,
би трябвало да бъде изтънал вече другия сос. Иначе има опасност да се пресече яйцето и да развалим цялата магия и да започнем отново. Разбира се, ние сме от дома, никой не ни гони, така че правете го бавно, за да бъде по-вкусно за вашето семейство. И заливаме с така получения сос цялата порция агнешко с бял сос. Ето това за една порция ще стигне. Сега обаче вече тук ще приготвим едно допълнение към самия бял сос. Това ще бъде малко разтопено крайно масло с малко червен пепер. Ще изчакаме малко да позърне сосчето, т.е. да се разтопи крайното масло. Още малко не трябва. И една кафяна лъжичка червен пепер. Просто да бъде като една допълнителна окраска на самия бял сос, тъй като, както виждате, не е много. Момент само. Да допълним още малко края масло. Да залеем белия сос с това сосче. Тук, разбира се, по ваше желание може да запържите и една скилетка чесън, наситно нарязана. Да, да увългате малко тая запръшка. Още една ще нарежем. Наситничко, разбира се. Съвсем леко, само да обгръбне огъна и вече може да заливаме сосчето. Малко повече го държах от необходимото, за това се получи и този неприятен цвят. Но това да не ви притеснява, ние сме си у дома. Вие го направете малко по-червеничко. Украсяваме с зелен магданоз. И от тук насетне ви желая един добър апетит, скъпи приятели на семейна трапеза. Гледайте ни отново утре, за да видите какво ще приготвим сами.